Младежки глас за вас! Добър ден в студиото на Радио Русе. Казвам на Антоанета Николаева, секретар на Сдружение Младежки глас. Здравейте! През последните месеци се забелязва една много активна дейност на това младежко сдружение. Ето защо вие ни гостувате сега, за да можем да дадем малко повече информация и да популяризираме дейностите, които правите, тъй като те са свързани с много широк кръг млади хора, организации. Какво предстои в момента? Кое е на дневен ред? Коя е инициативата, върху която работите? В момента това, което правим, е да провеждаме поредния курс за обучение по веб дизайн, веб администриране и основи на графичния дизайн в обучителния център на регионална библиотека Любен Каравелов, които са ни партньори по проекта. В момента обучаваме IT специалисти, които ще могат да изработват сайтове. И също имаме една друга инициатива, свързана с курса по веб дизайн, която е един проект за намаляване на младежката безработица. Този проект ще се реализира съвместно с Русенската търговско-индустриална камара. Нека да се върнем малко на този курс, който казахте за веб дизайн, заедно с Русенската библиотека. Кой е включен в този курс? Как подбрахте хората, които да се включат в него? Първо бих искала да кажа, че този курс е напълно изцяло безплатен за всеки, който желае да премине през това обучение. Всъщност, разбира се, както всяка друга инициатива, сме пуснали през съобщение предварително и всеки, който е проявил интерес, може да се запише през електронния формуляр в нашия сайт и да участва в самото обучение. По принцип, нашата целева група са предимно младежи, но не сме върнали и хора, които са на по-висока възраст. А кое предстои? Нека да дадем малко повече информация, тези, които не са разбрали. Това са интересни курсове и всъщност много интересно, че всичко това е безплатно. Кое е следващото, от което могат да се възползват младите хора? Всъщност, този проект за обучение по веб дизайн е свързан с една наша друга инициатива, свързана с намаляване на младежката безработица в Русе и стимулиране на местния бизнес. Целта е тези от IT специалисти, които са завършили курса, които са се представили добре, които имат препоръка от нас, да могат да помогнат на част от фирмите. За сега сме ограничили самата инициатива в кръга на тези фирми, които членуват в Русенската търговско-индустриална камара, която е партньор всъщност по този проект. И всъщност инициативата се състои в това, на основа на граждански договори, по-точно договори за изработка, тези млади IT специалисти да могат да подпомогнат фирмите, като им изработят сайт срещу една символична сума от 100 лева. По този начин ще можем да подпомогнем местния бизнес, а самия местен бизнес ще може да протегне ръка на младите хора в Русе. Една чудесна инициатива, както казах и в началото, една от многото. Ще ви очакваме следващия понеделник отново, за да ни кажете вие или ваши колеги от Сдружението за следващите неща, които планирате, за да може хората, повече хора, да се включат и тези хубави инициативи да достигнат до повече младежи. Благодаря ви, Антоанета Николаева, секретар на Сдружение Младежки глас, гост в Радио Русе.